когато животът се заражда. И трябва да подкрепиш най-близките си. А победата започва от теб. Добрият лекар се грижи за здравето на пациента. Екомер – идеален за имунитет. За цялото семейство. Екомер съдържа масло от черен дроб на акула, произведен в Швеция и допринася за нормалната функция на имунната система. Търсете в аптеките.